Похарчил си 200 000 евро за къща, а вечер минаваш покрай нея и не я познаваш. Защото осветлението на фасадата не се избира по цена. Избира се по 3 правила. Запиши си ги. Правило 1. Посока на светлината. Светлината отдолу омекотява къщата и я прави елегантна. Светлината отгоре я драматизира. Комбинира и двете, но не е в едно и също тяло. Правило 2. IP защита. Виждам хора да слагат лампи за интериор отвън, защото били красиви. След първата година просто ги изхвърлят. В България задължително IP защитата трябва да е IP54. За поливане IP65. Правило 3. Едно семейство лампи. Не смесвайте 5 различни марки и стила. Избери една серия, стени, прожектори, стълб, алейна и ги разиграй по цялата къща. Това е разликата между двор и архитектура. Ние в Интерпауър имаме серии, които покриват и трите правила наведнъж. Ела в нашия шоурум, улица Любляна, номер 36. Ела, съветът е безплатен.